Бог сее любов във всяко отворено за Него сърце. Божествени комуникационни знаци се изпращат от ангели, духовни наставници или самата Вселена, особено когато ни е нужно ръководство или потвърждение на нашия път. Всяко число на ангела има уникална вибрация, отразява определено съобщение. Често ни кани да обърнем внимание на това, което се намира зад предела на видимото. Число 444 частно се явява широко признато ангелско число. То символизира защита, ръководство и стабилност. Когато видите тази последователност, ангелите ви показват, че произходящото около вас има огромно значение. Числото 4 само по себе си представлява основата на живота. 4 стихийни елемента, 4 направления, 4 сезона. Когато е отроено както в 4-0-0-4-4, неговата енергия се усилва, създава мощна вибрация, която отразява съобщение за уравняване и божествена защита. Числото 40044 показва, че вие сте на правилен път и приетите от вас решения са в хармония с вашите висши цели. Също показва, че е време да се съедините с вашата интуиция, трябва да се доверите на вашата вътрешна мъдрост и тънките послания, които ви изпраща Вселената. Число 4434 също се явява с сила за баланса между материалния и духовния свят. То се появява, когато строите нещо важно, проект, отношения или нова версия за себе си. Вас ви поддържат от невидимото, дори вие да не осъзнавате това. Напомня за силата на Вселената, която укрепява и поддържа крачките ви. Амин.